Здравейте, почитатели на спорта. Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Започваме с футболните вести и резултати от контролни срещи с българско участие. Първенецът ни Лудогорец записа престижна победа на шампиона на Беларус Батя Борисов с категоричното 3-0. Ние пък продължаваме с поредните резултати от първото издание на футболния турнир у нас – Балчик Къп. Без изненади продължава дебютното издание на футболния турнир Балчик Къп. След като вчера в мача на откриването Черноморе надигра лидера във вторите шума Дунав Русе с 2-1, а Балкан Ботевград разгроми Интер Плачедол с 5-1, днес бе сравнително по-спокойно. На новия си модерен стадион домакините на преварата Черноморец Балчик очаквано надиграха тима на Септември Тервел с 2-0, като точен на два пъти след почивката бе и юноша на моряците Васил Тачев. Другата среща от група Б, която се игра на третия терен в курортния комплекс Албена, очаквано втория в Б група Локомотив Горна Оряховица победи третодивизионния Ботевград също с 2-0. За железничарите през второто по време се разписаха Йордан Апостолов и Симеон Мечев, а съотборникът им Иван Пенев бе откаран с линейка в болницата в Добрич заради съмнение за тежка контузия. Турнирът продължава на 9 февруари вторник с два мача от 14 часа в Албена – Черноморе срещу Балкан и Дунав срещу Интер. Във втората си контрола от зимата подготовка юношите старша възраст на Черноморе допуснаха тежко поражение с 0-4 при гостуването си на Калиакра в Каварна, следват подробности. Във втората си контрола от зимата подготовка юношите старша възраст на Черноморе загубиха гостуването си на Калиакра с 0-4. Проверката се игра на изкуствения терен в Каварна при много силен вятър, който затрудни и действията на двата отбора. Въпреки това Момчил Милков пропусна да изведе моряците напред, като ударът му срещна градата. Домакините поведоха в 30-та минута с доста спорно попадение, след като бе фаулиран вратаря на Варненци Евтимов. До края на полувремето Калиакра с малко повече шанси, помощта на вятъра вкара още 2 гола. След почивката гостите опитаха да направят обрат, но пропуснаха няколко изгодни положения. На два пъти нападатели излезаха сами срещу стража на Каварненци, но така и не можаха да го преодолеят. Крайният резултат бе оформен в 75-та минута. Въпреки загубата, наставникът на черноморци Тодор Каменов заяви за тайм-аут, че е доволен от старанието на своите възпитаници и резултата не отговаря на показаното на терена. Следваща контрола на юношите старша възраст ще бъде на 13 февруари на Национална спортна база Спорт Палас. Сега се връщаме към церемонията по награждаването на 12-те годишни автомобилни награди Варна 2015 с материала на колегата Иван Барбов и операторът Цветелин Цветков. В нов формат ще бъде предстоящия сезон в ретро рали шампионата. Освен 4-те кръга във Варна, в календара влизат още 2 състезания в Пловдив, а именно ретро рали Розова долина и Родопи. Това разкри един от главните организатори Орлин Пенев. Обединяваме усилия нашите 4 варненски ралита с 2-те пловдивски. Започваме с ретро рали Златни пясъци, след това е ретро рали Розова долина в Пловдив. Следва трети кръг Нептун. Четвърти кръг август месец Варненски автомобилен събор, септември месец Рето Роли Родопи от Пловдив през Родопите и завършваме с обиколката на Варна. За в морската столица бяха наградени най-добрите варненски състезатели за отминалата вече 2015 година. Автомобилист номер 1 е младият Павел Левтеров, който направи фурор в европейските серии GT4, а през лятото постигна и 2 победи на легендарната писта СПА. Как оцени той представенето си през годината и какво си пожела за новия сезон? Така като за първа година, без никакъв опит, имаме само все пак още 45 часа в автомобила, което са на практика нищо. Постигнахме доста добри резултати. Също така показахме, нали, доста високо ниво. Бяхме много пъти пред професионалистите, имахме доста генерални победи, което само е повод, нали, за нашите усмивки и нашата радост. Да отличиш някои от така най-интересните състезания и победи? Ами най-интересната ми победа беше на СПА, четвъртия кръг от GT4 сериите и съответно четвъртия кръг от евросериите. Отново имаше пак състезание на СПА и аз участвах и в двете състезания. Успяхме да направим 4 генерални победи. Общо взето взехме максимум от двата състезателни уикенда. Какво предстои пред Павел Левтеров? Предполагам, амбициите са още по-високи за тази година. Ами надяваме се да започнем в мономарковия шампионат на Audi DT с цел да успеем да стигнем до заводските пилоти, до заводските места и оттам нататък да ходя само с каската и екипа да състезавам. Освен Левтеров, награди получиха и призьорите в отминалия ретро рали шампионат, където първенец е Николай Ковачев с Порше. Бе почетена и паметта на трагично загиналият варненски пилот Тодор Славов, като специална купа, носеща неговото име, бе връчена на баща му Слави Славов. Загубихме един много хубав човек, много хубаво момче, като човек, като състезател, като... Въобще не знам човек, който може да каже някаква забележка за Тодор Славов. Много тежко преживяхме всички.
Дано това, това да е последно, което лошо може да се случи на, не само на варненци, но въобще в този спорт. Успешна ли бе годината за варненският автомобилизъм? Успешна, може да се каже наистина успешна. Имаме европейски шампион в Варненец. През 2010 имахме трети в света. Винаги сме имали някакъв шампион, или национален, или европейски, или световен. Така че успешна е годината. Успяхме да проведем пак нашите 4 ралита. Има и други клубове, които би било добре да участват тук в това награждаване, но нещо се срамуват ли, не знам как стоят нещата. Има и други така градски шампионати, примерно като на картинг писта, италианско преследване, новата писта във Водица, офроуд клубовете във Варна. Но да се надявам, че ще повярват така, да верят на тази, тя не е само на ретро клуба или пък въобще за всички тази проява, за да отчетем така варненци. И аз се гордея с това, че това е единствените награди, специализирани за мотор спорт извън София, където там се награждават, вече федерацията награждава дисциплините, които администрира. Така че гордо се, Варна се пак се отличава с постижения. Единственият град, който има собствен ретро шампионат. Така че добра е годината. Последна среща от 11-я кръг на мъжкото ни хандбално първенство. Отборът на Спартак Варна неочаквано трудно надигра състава на Левски София с 27-25. Следват и отзивите след края на матча. Трудно и с пот на челото. Хандбалистите на Спартак Варна изкопчиха победата в домакинския си мач срещу Левски от 11-я кръг в мъжкото първенство. Соколите спечелиха с 27-25 след много здрава битка, особено през второто полувреме, в което варненци влязоха с 4 гола аванс. Гостите от столицата обаче се оказаха доста костеливи и наказаха всички грешки на домакините, което доведе и до равенство в резултата минути преди финалната сирена. Спартакли затегнаха защитата и неутрализираха всички опити на Левски да стигне до обрат, а самия край нанесоха своя удар. Важна победа за отборът на Пенко Златев, който се бетонира в четворката преди тежкото гостуване на фрегата Бургас в следващия кръг. Отличен матч изиграха две от младите надежди на Спартак – Иван Япов и Мартин Тодоров, които бяха водещи реализатори съответно с 8 и 7 гола. Господин Добрев, трудна победа срещу отбора на Левски. Първо коментара ви за днешния. Така, можем да кажем тежък матч? Да, може би напрежението, че на всяка цена трябваше да вземем матча, си даде своето отражение. Първото по време го изиграхме перфектно и изтървахме страшно много положение. Може би тази припряност доведе до така накрая да биеме само с 2 гола разлика. Но мисля, че сме на правилен път. Момчетите бяха една седмица на лагер. И вече с привличането на Ненад Маркович, отбора съвсем по друг начин ще изглежда. Да, наистина, това беше супер важен матч за да го вземем, за да отстраним абсолютно всякакви шансове, игри, комбинации, които другите отбори да влязат, за да не схвърлят от четворката. Няма как да стане. Мисля, че и като пристигне Ненад, ще имате възможност да го наблюдавате. Такъв играч не идва в България. Нивото ми ще се дигне още повече. Аз очаква да дойде той. Ще бъде ли на линия? През себе предстоят и тежки мачове с фрегата Бургас, матч за купата срещу Локомотив Варна. Да, мисля, че за матча с фрегата вече. Жълтата карта му е тук и всичко ще бъде наред. Ще взема участие. Там какво очаквате с фрегата Бургас? Очаквате ли така? Ще бъде много по-лесен матч от този, защото тук на всяка цена трябваше да се вземе матча. Пак казвам, напрежението се даде своята дума. Благодаря на момчетата, че показаха характер. Ето един Мартин, който е на 17 години, най-решаващата дуспа, вкара е без абсолютно никакъв проблем. Трябва да работим и върху пропуските, които създаваме ново положение, също време и можем да ги реализираме. Така че, мисля, че от тук нататък Спартак вече ще играе по съвсем различен хамбъл, който представихме през първия полусезон. Левски не са лош отбор, искам да ги поздравя. Както виждате, има трима чужденци в отбора, така че ние направихме всичко възможно, за да си подсигуриме така желаното в четворката да влезем. От тук нататък вече никакви комбини не могат да станат. Просто ще бъде борба за разпределение на местата преди плейофите. Очаквате ли така съдийски удари под кръста в предстоящия матч с фрегата? Или се надявате? Не, мисля, че и в днескашния матч
напълно нормално европейско съдийство, свири се както се свири и в Европа. Няма никакъв проблем. Не очаквам. Мисля, че след като първия полусезон бяха пратени на по-слава съдийска двойка, вече този проблем е решен. Виждате, навсякъде международни съдии свирят. И това е бъдещето, това е начинът. И те грешат, имаше и грешки. Но бяха минимални, не бяха важни в резултата, които да щетят един или другия отбор. Имаше ги в двете половини, така че напълно нормално. Да се надяваме, че всички наши планове от тук нататък ще се сбъднат. Волейбол, 12-ти кръг на висшата ни лига. При мъжете варненският Черноморе Баскет допусна тежко поражение с 0-3 гейма при гостуването си на Ботев Луковит, но остава на второ място във временното класиране. Дербито на 12-тия кръг на висшата волейболна лига при мъжете отборът на Черноморе Баск загуби гостуването си на Ботев Луковит с 0-3 гейма. Това бе трето поредно поражение за варници, които преди това отпаднаха и от турнира за купата от Славия и бяха надиграни и от Дунав Русе за първенството. Въпреки тежкото пътуване, възпитаниците на треньора Юрий Топанков бяха на път да спечелят първия гейм, но шансът не бе на тяхна страна и те отстъпиха с 26-28. Това се отрази на гостите в следващите две части, те свалиха тотално гарда, като бяха надиграни съответно на 19 и на 14 точки. Във временното класиране начало остава Славия с 30 точки, пред Черноморе Баск с 28, а третия Ботев Луковиц с 27. В 13-ти кръг варници приемат на 12 февруари петък от 18 часа в зала Христо Борисов тима на Звездец Горна Малина. Това бе всичко в днешното издание на Time Out. Очаквайте ни отново следващата събота и неделя от 19 часа. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.